Здравейте, Лего фенове! Ето ни в Лего студиото. Днес ще ви покажа едно мое творение на сграда от модулния тип. Първо ще направя общ изглед отвън. Това е един вече завършен мок или мое творение. Какво представлява? Представлява сладкарница. Очевидно биосладкарница. Виждате всички детайли, които съм сложил отвън. Имаме тази улична лампа. Имаме маса под лоза. Тук как съм изобразил и гроздето, което тук е озряло. Ето тук отзад има един неозрял грозд. Виждате и знака, който съм направил. Единственото, което остава е да имам някакъв стикер, ето за подходящ стикер за тази емблема, която седи на фасадата. Птиченце, което си е направил гнездо. Достатъчно сигурно място, че да е далеч от котките. И като казахме котки, ето тук имам за една малка сцена на котка в кутия, която се готви да скочи в кофата, където има ето това бутче. Плешко. Както виждате, отзад имаме и балкон. Като цяло съм се постарал максимално завършено да направя модела. Включително съм направил и разбити плочки в задната страна. Малко растителност, лампа. По този начин изобразих лек навес над вратите. Идеята за балкона е по идея на моя син. Предложите, че трябва да има балкон отзад и аз го направих. Покрива няма кой знае какво, само един комин. Виждате дизайна, който е направен за последния етаж. Имаме лек наклон. Прозорците също са под наклон. Отпред имаме ето този балкон. Тук имаме прозорец също. Липсва ми едно такова стъкло, за да сложа тук вътре. Вътре също имаме лампа. Тук имаме вход към стълбището и врата. Като интересен детайл по фасадата, употребата на тези леко заоблени прозорци и поставянето им по този начин. То и оттам всъщност тръгна всичко. Ами сега ще влезем и в детайлите по етажите, да видите какво имаме вътре. Ето и вече разтворената сграда и първи етаж. Да погледнем какво се вижда вътре. Това е входния коридор. Имаме лампа върху дървена града, вход към сладкарницата и стълби нагоре. За да може да има по-добър достъп до първия етаж, направих тази стена да може да се вади. Хваната е с стълбове в край и с тези два стълба отдолу. Тази декорация е от апартамента на приятели. Има препратка към този сериал, тъй като е любим на човека, на който е посветена на тази сграда. Както лилавият цвят, който е избран за основен цвят на модела, така и сериала Приятели са любими неща на моята жена, както и разбира се сладките неща. Затова и направих сладкарница с полезни сладкотии. Така имаме по-добър достъп до първия етаж. Вижда се начина, по който съм направил закрепянето на тези прозорци по този начин. Използвал съм това пространство за декорация, масите, максимално ниските столове, които успях да направя. Те са по дизайн, който видях на друг лего творец, където ги използва за своя Хогвартс замък, който прави.
и сцените в него. Тук също виждаме витрината с сладки неща и касата. Отзад също има немалко детайли. Нещо се хваща и тук. Кафе машина и фризер с кастофон отгоре. Това е максимум, който успях да използвам от това пространство под стълбите. И така, хайде да продължим с следващия етаж. Така, на втория етаж виждаме какво представлява втория етаж. Отново, какво имаме тук? Тук имаме препратка към филмите за Хари Потър, които са, както казах, също много любими за моята жена, така че втория етаж е посветен на Хари Потър. Имаме Дъмбълдор, който си чака поръчката. Имаме флаговете на различните домове, часовник, също този шкаф, препратка към някои сетове, отново друг дизайн за сакси с цветя в рамките на този етаж. Използвах такава врата с малка вратичка за домашен любимец. Искаше ми се отзад да използвам така, но нямам още една, ще трябва да намеря. Бих я заменил за да са еднакви на етажа. Тук имаме врата към стълбището, стълбище за нагоре и тук имаме малка тоалетна, която реших да направя по този начин. Даже успях да събера и малка мивка в нея. Виждате как е закупено казанчето. Дизайна на самата тоалетна чиния, квадратен. Както виждате, тук съм се опитал и направих малко по-заоблени стени. Реших да експериментирам с тези части по този начин. Смятам, че се получи доста приятно и различно и ми харесва резултата. Пък и създава по-голямо пространство, за да може да се мине от тук и от тук. И врата към задния балкон. Тук на стълбище имаме отново детайл, сложена лампа. Много вито стълбище. Тук използвана друга техника спрямо първия етаж. И отиваме на всъщност последния покривен трети етаж. Ето ни и на последния етаж. Покрива е просто тази плоча. Какво имаме тук? Врата за стълбите, по които се качваме. Излизаме тук. От тази страна имаме закачалка. Направих тази камина с детайли, кораб в бутилка, аквариум с рибка, диван, маса с чайници, библиотека. Тук отгоре направих още една, така се достъпва, тоалетна с друг дизайн. Тук се вижда и какво се случва с много пожълтелите ми стари части, които имам. Използвам ги на такива скришни места. В принцип тоалетната може за по-приятна гледна точка да се гледа така. Сложил съм от бежова тоалетна хартия, по-евтина. До тук ми стигна с детайлите. Времето и желанието. Направихме този диван, който го, как се каже, апгрейднах, иначе от някакъв адвент календар на Хари Потър беше, но го промених изключително много. Все пак съм му запазил общата визия. И тук имаме този отново отсет, черен съндък, в който имаме неща за Quidditch.
който е спорта в вселената на Хари Потър света. И така, най-много време отне да направя всъщност ето тази камина, но смятам, че се получи доста добре. Тук не съм правил дизайн за махане на стените, прецених, че няма да има такава нужда, пък има и достатъчно място. И горе-долу това е. Ето и сградата, поставена в контекст на градската улица до друга стандартна сграда с този размер от модулната поредица. Като размери виждате, че са абсолютно съпоставими, даже съвсем неволно имаме и височина, която е с абсолютно равна всъщност. Двете сгради са абсолютно еднаква височина. Така че може да се каже, че покрива абсолютно стандартите за модулна сграда. Ето как изглежда спрямо друга такава. И доволен съм от резултата. Смятам, че е свежичка. Ами ето го отново целият модел. Може да споделите в коментарите и да кажете харесва ли ви, смятате ли, че нещо би могло да се направи по по-добър начин. Има ли нещо, което смятате, че като цяло какви са ви мненията, какво смятате за този модел. Със сигурност много чуденки имам и бих променял сигурно и други неща. Един Лего модел собствено творение никога не е точно завършен, така че да. Примерно чудя се не е ли прекалено напред тази част, не е ли прекалено напред да стърчи, имах друг дизайн. Също се чудя, ето тук, тези заоблените в бяло. Идеята е да правят връзка с парапета и прозорците. Не знам дали не ги смена с такива лилави. Остава търсенето на стикерите, които трябва да сложа тук. Ето да видите как съм създал и знака. Използвана е ето такава техника от кремвирш, на който са закачени щипките. И така се получава надписа Био. Тук има малко разминаване, но в разстоянието, но няма как да го избегна. И тази торта с Био еко шоколад и ягодка на нея е всъщност другата част от знака, който е монтиран тук. Няма такива с един стът средата в този точен цвят. Има някои места по стените, но те са свързани с където се виждат други цветове. Тук е камината. Този панел е важен за общата визия от другата страна. Тук са монтирани снимките и декорацията по стените отвътре. Използвах основно 1x4 тухли с профил тухли, като желанието им беше от вътрешната страна да бъде видимо тухлената част. Смятах, че от чисто декоративна гледна точка е по-готино така. И така. Ами това е всичко от мен, Лего приятели. Благодаря ви. Надявам се да ви хареса този модел и до следващия път.